Нека да се изправим, за да чуем евангелското слово, което е в Евангелието според Лука, 6 глава от 17 до 26 стих. И като слезе заедно с тях, той се спря на едно равно място. Спряха се там и голямо множество от учениците му и голяма навалица от народ от цяла Юдея и Йерусалим и от крайбрежието на Тир и Сидон, които бяха дошли да го чуят и да се изцелят от болестите си, също измъчваните от нечисти духове бяха изцелявани. И цялото множество се стараеше да се допре до него, защото от него излизаше сила и изцеляваше всички. И той повдигна очи към учениците си и каза: «Блажени сте вие, сиромаси, защото е ваше Божието царство. Блажени сте вие, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени вие, които плачете сега, защото ще се засмеете. Блажени сте, които ви намразят човеците и когато ви отлъчват от себе си и ви оскърбяват и отхвърлят името ви като лошо заради човешкия син. Възрадвайте се в онзи ден и заиграйте, защото ето голяма е наградата ви на небесата, понеже бащите им така постъпваха с пророците. Но горко на вас, богатите, защото сте получили вече утехата си. Горко на вас, които сега сте наситени, защото скоро ще изгладнеете. Горко на вас, които сега се смеете, защото ще скърбите и ще плачете. Горко на вас, когато всички човеци заговорят ласкаво за вас, защото бащите им така постъпваха с лъжепророците». Това е Божието Слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа. Нека да заемем местата си. Скъпи братя и сестри, в днешния ден, за втора поредна неделя, ще разгледаме два библейски текста в тяхната взаимна връзка. Преди една седмица ние разглеждахме призоваването на пророк Исаия, свидетелството на същия пророк в неговата книга и призоваването на Петър и останалите апостоли. А днес ни предстои да разгледаме заедно във връзката, която съществува помежду им, текста от пророк Йеремия и откъсът от Евангелието според Лука. И вие ще кажете какво е общото между тези два текста. Всъщност, общо има между всички текстове, които прочетохме, но тази общност между текстовете проличава особено ясно, когато четем Псалм 1, 17 глава от книгата на пророк Йеремия и откъса от така наречената проповед на равното място от Евангелието според Лука. Днес изобщо няма да ви занимавам с това дали проповедта, която откриваме в Лука, е същата, която откриваме в Матей, която ни е известна като проповед на планината. Това не е толкова важно. Исус Христос най-вероятно е получавал сходни неща много пъти и при различни обстоятелства. Това не е най-важното. Това, което ни интересува, е какво е общото между двата текста. Когато отворим пророк Йеремия, ще видим, че той говори за човешкото сърце. За човешкото сърце, което е отдалечено от Бога. За човешкото сърце, което е отдалечено от Бога. Което е измамливо повече от всичко. И никой не може да го познае, освен един Бог. Хората, чието сърца са далеч от Бога, са като засадени в пустинята. Те няма да видят, когато дойде доброто, и винаги ще обитават в сухите места, в една, както казва пророкът, солена и необитаема страна. Когато свещеното писание говори за сърцето, всички вие знаете добре това, то говори за този вътрешен център на човешкия живот. За центъра, който организира всичко в живота ни. Обикновено ние казваме, това е най-скритата вътрешна същност на човек. Нека да добавим, това наистина е вътрешният център на целия човешки живот. На всичко, което човекът е, което мисли,
което говори, защото когато сърцето е преизпълнено, от това говорят устата, нали така? И пророкът казва: проклет е този човек, който уповава на човека, в чието сърце няма доверие в Бога, в чието сърце мястото на Бога е заето от нещо друго или някой друг. Защото когато говорим за вяра в Бога, освен всичко друго, ние насочваме вниманието към онова доверие, което ние имаме към Него. Като наш Отец, който ни е създал, който знае нашето естество, знае, че ние сме пръст, знае всички наши слабости и е готов да ни помогне и да ни даде точно това, от което се нуждаем на определеното време. Ето това доверие, за което аз ви говоря, е базисната и основополагаща съставка на християнската вяра. Доста често, когато се говори за вярата, този елемент се изплъзва, той никога не трябва да бъде встрани от нашето внимание, защото, както ви казах, това е основополагащия компонент на библейската вяра. Доверието в Бога като наш Отец. А чрез въплъщението на Неговия единороден Син, ние нямаме никакво основание да се съмняваме в това, че Бог познава нашето сърце повече, отколкото ние самите познаваме себе си. Защото чрез Своя единороден Син Той стана като един от нас, във всичко подобен на нас, но без да съгреши. Затова и ние имаме такъв първосвещеник, който знае да състрадава на нашите слабости. Ето защо ние нямаме никакво основание от сърцата ни да липсва това основополагащо доверие в Бога, което да се превърне в абсолютен център на нашия живот, около който да се организира всичко останало. Защото това е ролята на центъра или на ядрото. То притегля към себе си всички останали компоненти и ги подрежда по един изключително естествен начин в правилния порядък. Тогава, когато в центъра на нашия живот, в сърцето ни липсва това доверие в Бога, когато в сърцето ни Бог го няма, когато Неговото място е заето от някой друг, когато ние уповаваме, както казва пророкът, на човек, тогава този център или това ядро липсва. То не организира по същия начин нашия живот, поставяйки всяко нещо на Неговото правилно място. Получава се точно обратното. Получава се безпорядък и хаос, с който ние хората толкова много сме свикнали, че казваме: ето това е човешкия живот. Той не би могъл да бъде нищо друго, освен това. Пророкът обаче казва: не, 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 това не е вярно. Човешкият живот трябва да бъде нещо съвършено различно. Този човек, който уповава на Господа и чието упование е Господ, този човек, чието сърце е изпълнено с това доверие в Бога, чието сърце се приближава и прилепва към Него, този човек наистина е благословен, защото в неговия живот съществува един друг порядък, непознат на нашите съвременници, които приемат това, което виждат като единствено възможното. Защото когато нашето сърце е изпълнено с доверие в Бога, ние наистина черпим от Неговата благодат, така както черпи дървото, посадено при потоци води, чийто корен не пресъхва, чийто лист не увяхва, винаги дава плода на определеното за това време. И вие ще кажете: каква е връзката с проповедта на Исус Христос от Евангелието според Лука? Връзката е пряка, защото отново и отново става дума за човешкото сърце. Отново и отново в това, което говори Исус Христос, става дума за това къде е сърцето ни.
към какво се е прилепило нашето сърце. Кой и какво има място вътре в него. Какво казва Христос? Блаженни сте вие, сиромаси, защото е ваше Божието царство. Да, в Евангелието според Лука Христос не казва нищите духом, и като че ли на пръв поглед той отнема правото ни да кажем, че тук става дума за духовната нищета или духовната бедност, и като че ли той наистина се обръща към тези, които са лишени от елементарни материални блага, за да задоволяват своите нужди. Този смисъл не е изключен. Обаче Исус Христос в случая казва нещо по-важно. Блажени сте вие, които сте сиромаси на благата в този свят и не сте прилепили сърцето си към тези блага, превръщайки ги в основата на вашата сигурност. И тук, както в пророческата книга, въпросът е на какво и на кого уповаваме ние. И ще кажете, щом сме тук, този въпрос за нас е решен. Наистина ли? Нека да не бъдем много самонадеяни. Винаги трябва да си спомняме богатия юноша, който дойде при Христос и искаше да разбере какво да стори, за да наследи живот вечен. И Христос като добър учител му повтори това, което младежът знаеше от младостта си. Заповедите. Това прави, ела и ме следвай. Обаче още едно не ти достига, добави той. Да, във всичко това, за което говори закона, си постигнал много. Но има нещо, което всъщност пречи тази твоя отдаденост на закона да се превърне в истинска отдаденост на Бога. В сърцето ти има нещо, което заема толкова много място, че за Бога не оставя никакво. Въпреки че ние знаем, за Него е необходимо съвсем малко. Една пролука, през която може да влезе. Но Христос му казва, едно не ти достига. И това едно променя всичко. И това едно ти пречи и да ме следваш, и да влезеш във вечния живот. Продай това, което имаш. И ела да ме следваш. И какво казва текста? Този млад мъж, когато Христос възлюби, чието добри намерения той оцени, си тръгна натъжен, защото имаше много. Твърде много, с което не искаше да се раздели. А това много беше изпълнило сърцето му и в крайна сметка определяше това, което този човек е. Затова ви казах, нека да не бъдем напълно уверени и бързи и дръзки в отговора на въпроса, а ние с вас, междувременно, в залесията на ежедневието, съобразявайки се с правилата на този свят, успяли ли сме да превърнем материалните си притежания в основата на това, което ни държи и крепи, в основата на нашата сигурност и упование. Заслужава си да прегледаме сърцето си, защото това се случва дори без да забележим. Дори без да забележим. И това не се случва само с богатите според критериите на този свят хора. Понякога тези, които притежават малко, до такава степен са вкопчени в притежанието си, че това малко в сърцето им заема също толкова много място, колкото богатството на богатия човек. Затова, когато Христос казва, блажени сте вие, сиромаси, той се обръща към всички без изключение и казва, блажени сте вие, които не сте прилепили сърцето си към богатството на този свят, в чието сърце има място за мен. И по-нататък, той казва, блажени сте вие, които гладувате сега, защото ще се наситите.
Всички ние добре познаваме културата на нашето съвременно общество. Един от важните елементи или една от важните характеристики е, че всички наши съвременици искат да постигнат удовлетворение на своите чувствени нужди, колкото се може по-скоро. Незабавно. Това се е превърнало в отличителна черта на нашето съвремие. По-нататък Христос казва: блажени сте вие, които плачете сега. Нашите съвременици са търсачи на чувствените удоволствия и удовлетворения. Всички искат да се чувстват добре, да изпитват комфорт. И този стремеж е поробил огромната част от хората на нашето време. Ние сме се превърнали в много голяма степен в роби на своите чувства. Но както говорихме преди едно известно време, чувствата са временни и преходни. Но когато в центъра всичко е правилно, тогава дори те успяват да вземат своето правилно, подобаващо място и не тласкат живота ни в една или друга крайност. По-нататък Христос казва: блажени сте, когато ви намразят човеците. Днешният човек търси слава и известност. Той иска да бъде популярен. Никой не иска да бъде мразен. Това е естествено. Но замислете се, кои са най-популярните и прославени човеци в днешния свят? Тези, които най-много го заслужават? Тези, които са положили най-много труд, за да се издигнат в научната сфера или в своята професионална сфера? Точно те ли са прославени като знаменитости в съвременния свят? Не. Даже се получава точно обратното. Прославени са тези хора, които не бива да бъдат такива. Така че в своята проповед, Евангелието според Лука, Исус Христос отново и отново ни напомня, че най-важният въпрос, пред който всички ние с вас сме поставени, е въпросът: с какво е изпълнено сърцето ни? Към какво се е прилепило сърцето ни? Кое се е превърнало в приоритет на нашия живот? А приоритетите, нали знаете, винаги определят или задават начинът, по който функционира всичко останало. Затова е много важно да се знаят какви са нашите приоритети или къде е сърцето ни. И след това той говори: горко на вас, горко на вас, горко на вас. Защото вие търсите удовлетворението в всичко това, което може да бъде видяно, всичко това, което може да бъде пипнато, всичко това, което е привременно. И ако на това сте се зарадвали, на това сте прилепили сърцето си тук в този свят, той във вечността ще бъдете обречени на същото. Да търсите удовлетворение, което никога не може да постигнете. Много пъти хората казват: какво ли представлява онова вечно наказание на тези, които отхвърлят Бог? Ние винаги обичаме да се занимаваме с такива въпроси, дето не са ни много работа, защото ни е любопитно. Какво ще бъде в ада, казват хората? Какви са тия страдания? За какъв за какво е огнено езеро става дума? За материален огън, в който тези хора ще изгарят? Не. Върху този въпрос църковните отци и писатели са размишлявали много и те са казали следното: не просто хората, които търсят удовлетворение в нещо друго, освен в Бога, ще бъдат оставени да продължат да го търсят за вечни времена. Какво по-голямо наказание от това можете да получите във вечността? Да продължавате да търсите удовлетворение там, където не може да го получите. Нима това не е огън,
който не угасва и червя, и който не умира. Да търсите любов, където никога не може да получите, и удоволствие, което никога няма да бъде трайно. Скъпи брати и сестри, днешните текстове ни предупреждават за това колко внимателни трябва да бъдем в своя живот. Защото, пак казвам, неусетно в нашето сърце намират място различни неща, които малко по малко успяват да се настанят удобно, да си направят място, постепенно да го разширят до такава степен, че за Бога да не остане дори най-малкото кътче. И тогава всички ние можем да изглеждаме като този богат юноша, който идва при Христос, и да претендираме, че чисто външно сме изпълнили всички заповеди. Да, това е напълно възможно. И тогава да чуем: едно не ти достига. В сърцето ти няма място за мен. Ето това е най-важното, което трябва да се опитаме да направим. С Божията помощ да освободим за Него всичкото място, което Му се полага. Тогава и само тогава всичко в нашия живот ще получи подобаващото му се място по един съвсем естествен начин. По същия начин, по който ядрото организира всички останали елементарни частици, които обикалят около него и съставляват това, което наричаме какво? Слышате ли се? Атом. Така е организирана материята. Но истината е, че по същия начин се организира и духовния ни живот, или духовния свят, както обичат някои да казват. Нека Бог да ни благослови.